В предишния епизод ви показахме данни за дългогодишна схема за незаконни изсипвания на строителни отпадъци и земни маси на територията на Столична община, която новото ръководство на Столичния инспекторат се стреми да преодолее. Оказва се, че това е само една от незаконните практики в ущърб на околната среда, човешкото здраве и бюджета, с които инспекторатът се бори. Част 2. Едрогабаритни схеми. Не по-малко доходоносни се оказват фалшификациите, при които строителни отпадъци и земни маси се депонират в депо Враждебна, но се регистрират като дивани, футьойли и санитарен фаянс. Това е тъй наречения едрогабаритен отпадък, който общината има задължение да събира от улиците на града и за чието събиране заплаща такси на транспортните фирми. Така общината се източва два пъти. Един път, като за депонирането на строителен отпадък не се заплаща дължимата такса, и втори път, като същия този отпадък се регистрира като едрогабаритен, събран от улиците на града, за събирането на който заплаща общинският бюджет. Схемата се разкрива случайно, след като на новото ръководство правят впечатление значително завишените стойности на кантарните бележки, които ежедневно получават от районен инспекторат Панчарево. Събирането на едрогабаритния отпадък в район Панчарево е възложено от Столична община на консорциум Титан София Исток 1. Проверките на новото ръководство на инспектората констатират, че средно на 10 камиона, пренасящи едрогабаритни отпадъци, има от 1 до 3 камиона с строителни отпадъци и земни маси. Назначеният през ноември 2023 година директор на Столичния инспекторат, инженер Неделков, оценява щетите за общинския бюджет от тази схема на около 5000 лева на ден. През пролета на 2024 година екип на инспектората прави проверка на място на депото и става очевидец на нарушенията. В рамките на 2 дни от 28 курса, които следва да извозват едрогабаритен отпадък, 11 извозаха земни маси. Това, че фирмата подизпълнител в Панчарево извършва дейност с извозване на земни маси и дейност с извозване на едрогабаритен отпадък, са две на коренно различни и отделни дейности. За едната общината плаща, за другата трябва да си плащате. Но те използват това, че имат земни маси, даже може би и на склад в тяхната база, товарят си земните маси в камионите и на 5-6 курса с едрогабаритен отпадък, между тези курсове правят един курс с земни маси. И така за деня стават няколко курса за земни маси и отиват на 40-50 тона на ден. Едрогабаритните отпадъци се събират по график, по заявки, изготвени от началниците на районните инспекторати. Заявките съдържат точните локации, по които камионите на сметосъбиращата фирма минават. Проверките на новото ръководство на Столичния инспекторат показват, че камионите, които следва да съберат едрогабаритния отпадък, всъщност се движат по маршрута без изобщо да спират. Отпадъците оставят по местата си, като в същото време общината плаща събирането им, а в депото влизат безплатно земни маси. Подмяната на едрогабаритния отпадък със строителен е схема, която е възможна единствено с подкрепата на началниците на районните инспекторати. В Панчарево това е Илиян Савов. Това нещо трябва да се контролира от началника на районния инспекторат. В случая въпросният Илиян Савов не е контролирал така, както трябва да се контролира. Още в първите си дни, като ръководител на Столичния инспекторат, инженер Неделков премества Илиян Савов от поста. Любопитно, веднага след смяната на Савов, започват настоятелни оплаквания от кметовете в район Панчарево за това, че новият началник не се справя и трябва да бъде върнат старият. Съответно, стария началник се върна, практиката продължи и преди един месец реално с снимки, с факти, с документ. Удостоверихме това, че той не контролира, а подпомага извозването на тези земни маси не където трябва,
и по некаквато форма трябва. Началникът на районния инспекторат извършва проверка по документи. Проверяват се кантарните бележки, в които са отбелязани тонажите едрогабаритен отпадък, превозени от всеки курс. Обичайното тегло на камион, превозващ едрогабаритен отпадък, е между 1,5 и 5 тона. Натоварените с земни маси и строителни отпадъци камиони обичайно тежат около 10 тона. Още на този етап е възможно да се забележи несъответствието между вид товар и тежеста му. Затова в ежедневния констативен протокол се вписват само одобрените стойности. Кантарните бележки се издават на депо Враждебна след претегляне на камионите. Депото се стопанисва от общинското дружество Софинвест, чието служители осъществяват контрол върху всички влизащи и излизащи камиони. На депо Враждебна има и камери на самия вход-изход на кантара. Напълно нормално е да се види, когато камиона влезне, че той ще изсипе земни маси, няма да изсипе дивани, табуретки, санитарен фаянс и така нататък. Софинвест ЕАД е дружество със 100% общинска собственост. На дружеството е предоставена за стопанисване и управление площ от 411 декара. Този терен е днешното депо Враждебна. От 2013 година Софинвест се управлява от Чавдар Найденов Дигов. Предвид установените от ръководството на столичния инспекторат нарушения, възниква въпросът доколко изобщо Софинвест ЕАД извършва контрол върху това, което се случва на техните площадки. От 26 юли 2024 година Софинвест има ново ръководство, избрано от столичния общински съвет в доста спорна процедура, заедно с нови ръководства на още 5 ключови общински дружества. Нека, моля ви, колеги, нека да не превръщаме институцията в цирк, не че не го напакам вече. Решението е взето с минималното изискуемо мнозинство. Не е проведен конкурс, нито публични изслушвания на кандидатите. Новият екип в столичния инспекторат се натъква и на трета, също толкова притеснителна практика. В депо Враждебна влизат празни камиони, които излизат натоварени с едрогабаритен отпадък и се отправят в неизвестна посока. Факта, че един камион влиза пълен в Враждебна и излиза празен, е напълно нормален. Но факта, че един камион влиза празен и изкарва едрогабаритен отпадък и го кара незнайно къде, вече е притеснителен. Това, което аз си обяснявам, че въпросният отпадък е вкаран най-вероятно от някоя от почистващите фирми под формата на едрогабаритен, за което и е платен. След това влизат камиони на същата фирма или близки до тази фирма или на дъщерни фирми, които са празни. Взимат едрогабаритни отпадък от там, за който най-вероятно не плащат. Това вече трябва да се докаже и да се провери дали има практика депо Враждебна да продава едрогабаритен отпадък. Този едрогабаритен отпадък, който е излезнал, според мен отива в друго депо, за което се плаща втори път. Депо извън територията на София. Този процес би следвало да се контролира от служителите на Софинвест. По всичко личи, че се касае за добре организирана и отдавна действаща незаконна схема. При това с активното участие на общинското дружество Софинвест ЕАД. Ръководството на столичния инспекторат предприема поредица действия за ограничаване на нарушенията и санкциониране на замесените служители. Значително е увеличен броят на проверките и качеството на извършвания контрол. Данните, които сме събрали в момента, са достатъчни да предприемаме необходимите действия и служителите, замесени в това, да бъдат освободени. Но така няма да решиме проблема. Задължително е органите на МВР и на прокуратурата да се самосезират, да обърнат сериозно внимание на проблема, така че да бъдат избегнати както екологична катастрофа, така и да бъдат спрени финансовите загуби на столична община. Проблема е глобален, така че колкото повече институции се самосезират и се заемат с него, толкова по-бързо може да бъде решен.
Данните, с които разполагаме към този момент, сочат за сериозни нарушения на изпълнителите и вероятни подизпълнители във връзка с дейностите по сметосъбиране и сметоизвозване. Това налага продължаване действията по посока ефективен контрол върху дейността на тези дружества и по-специално дейността на Софинвест, без чиято активна намеса всички тези нарушения не биха били възможни. Вследствие на това призоваваме Столичен общински съвет като принципал на дружеството Софинвест да упражни тези свои права за ограничаване на всички тези нарушения. Не на последно място новоизбраното ръководство на Софинвест ЕАД, макар и избрано в спорна процедура, следва да предприеме активни действия за преодоляване на незаконните практики. Всичко това не освобождава органите на МВР и прокуратурата от законовите им задължения да предприемат действия за установяване на евентуални престъпления.